Чакай! Здравейте, приятели! Аз съм Нико. Днес ще приготвим най-вкусното и настоимо тосканско пиле. А сега можеш да продължиш. Здравейте, приятели! Добре дошли в приказна кухня, аз съм Ани. С моя син отново влизаме в кухнята, за да ви завладеем с тази страхотна тосканска лятна рецепта, така че надяваме се да ви хареса. Какво е тосканската кухня? Пресни, свежи зеленчуци. Да протегнеш ръка и да ги откъснеш. Готвим! Започваме с приготвянето на протеина. С Николас избрахме да ползваме обезкостени долни пилешки бутчета. 5 на брой сме си приготвили и малко галета. Ще овкусим бутчетата с най-универсалната подправка, а именно сол. На теб се пада честа, Нико. Хубаво да овкусиш бутчетата от всички страни, просто с ръце. Разнеси солта. Ще добавя и черен пипер. Ще добавя смелян черен и бял пипер. Обичам да смесвам пипера да не бъде само черен, а да има добавки бял, тъй като белият пипер е с доста по-мек вкус. После да не кажа някой, че много му е заредяло. Пускаме вече котлона да загрява. Да не е толкова висока степен. Едно от най-хубавите неща на тази рецепта е, че всичко се приготвя само в един съд, т.е. ние ще готвим само на тиган. Добавяме зехтин в тигана. Добавяме бучетата в галета. А сега слагаме бучетата внимателно в тигана. Запичаме ги от двете страни до златисто. Както казах, да внимавате. Докато месото се запича на тигана, ще нарежа половин глава лук на по-ситно. Нарежа и две големи жълти чушки. Ще ползвам и една скилитка чесън, която няма да я наситнявам, а просто с ножа ще я сплескам. Това е. Готовите бучета ги вадим от тигана и ги поставяме в чиния. Тигана, в който приготвихме пилето, сега ще си запечем и започваме с лукът. Ако ви е твърде малко мазнината, както в случая при мен, може да добавите още зехтин. Готвим лука, докато се задуши и поумекне. Към лука ще добавя чесъна, който смачкахме. Ето така, цялата скелитка. Както знаете, с Нико сме част от кампанията на Nestle за по-здрави деца. Затова и за вас приготвяме тези рецепти с по-балансирано меню. Да припомним на нашите приятели какво беше златното правило, а именно че чинията се разделя на три части. А именно първата част, която е по-голямата, е заета и изпълнена с свежи пресни зеленчуци. Лукът е готов, така че добавям и чушката. Нарядам пакета. Чушката ще я готвим съвсем за кратко, просто съвсем леко да се подготви, буквално за една-две минутки. И не искам да стане твърде мека, защото никой не обича меки зеленчуци и е излишно твърде дългото готвене. Както казахме, половината чиния трябва да бъде изпълнена с зеленчуци. Може да бъде салата или зеленчуци към вашето основно ядене. Другата една четвърт трябва да бъде протеин. Рибата е също толкова важна, колкото и пилешкото месо, както в случая ще готвим с пиле. Ако искате страхотна рецепта за риба, може да погледнете предишното ни видео, ще остава линкове горе, дясно и долу в описанието. Нашият протеин ще бъде, разбира се, пилешко месо, защото децата наистина много го обичат, особено долните пилешки бучета. Това е доста крехко месо, няма как да сбъркате при приготвянето му и да го направите по-сухо, както например е месото от гърда. Другата една четвърт е от въглехидрати, а те са важни за подрастващите ни деца. Хубаво е наистина да ползвате пълнозърнисти храни, защото те са много по-богати на витамини и минерали. В случая ние ще готвим с Нико с пълнозърнисти макарони. Има някои, които имат предразсъдъци към макароните, че не са толкова пълнозърнисти като цяло храни, че не са толкова вкусни. Но трябва да опитате, уверявам ви, че много ще ви харесат. Освен че са здравословни и полезни, те са и вкусни. Така че опитайте. Останалите рецепти, които приготвихме с Нико във ваша помощ за едно хубаво, балансирано, бързо и вкусно меню, ще намерите линкове отдолу в описанието.
Ракушките вече са готови, започват да пукат, което означава, че са готови и ще добавя 140 грама сушени домати. Сега е време да изсипем и нашия бейби спанак. Ще ползваме 250 грама. Може и на порция да добавите спанака, защото, както виждате, е доста по-обемнист и да не ви излиза от тигана. След малко ще се задуши и доста голям процент от обема му ще се намали. Време да преминем и към приготвянето на страхотният сос от 4 сирена. За тази цел аз ще използвам продукта на Маги, който е нов макарони 4 сирена. Той е със съдържание на любимите ни, защото с Никола много обичам италианската кухня, сушени 4 сирена, което е страхотно, защото това пакетче сирена винаги може да ви е някъде под ръка, там горе в шкафа. Изсипваме Маги в една купичка. Лесно и просто добавяме 300 мл вода. Разбъркваме. И аз ще добавя 200 мл сметана за готвене. Уха е страхотно! Сега ще изсипам соса от сирена към спанака, чушката, черите домати, сушените домати. Наистина изглежда всичко страхотно. Ще го оставя съвсем за кратко да си покъкре на котлона. Ами вече опразнихме нашата тосканска кошница с свежи страхотни продукти. Сега остана да редосам 100 грама кашкавал. Стана 50 грама, защото ще го изям. Стига си мяло от кашкавала. На хората казахме, че е 100 грама, ние го сложим, ще стане 50. Ами време да добавим и кашкавала. И не забравяйте долу под описанието да напишете кое е вашето любимо ястие и здравословно. Ето ги и нашите готови пълнозърнисти макарони, които с Никола си сварихме. Чакайте да ги събера, защото се разпиляха. Сега вече е време и да добавим и нашите макарони. Пълнозърнисти макарони. Разбъркваме хубаво с макароните. Преминаваме и към финалния штрих на нашето ястие, а именно, разбира се, нашето страхотно пиле, а нашите макаронки ще са, така да се нарече, канапенцето на пилето. Взимаме пилето и всяко едно го разрязваме леко по диагонал. Нямам търпение да го хъпна. Загребваме с шпатулка пилето и го слагаме отгоре в тигана с другите зеленчуци и макарони. Обожава мента, затова ще добавя няколко листа мента в самото ястие към края на готвеното, буквално за към една минутка, просто за да придадем допълнителен аромат на свежи си на лято. И коя е най-хубавата част от нашето готвене? Дегустацията! Точно така, време да опитаме и как се е получило нашето страхотно тосканско пиле макарони 4 сирена. Хайде да опитаме. Страхотно е сосчето. Бих изял две чинии. Много е вкусно, наистина. Фантазия! Чушките, макароните, всичко е идеално. Точно така, всичко е в една хармония. Затова наистина опитайте нашето предложение. Няма да съжалявате, наистина е страшно вкусно. Не пропускайте. Това беше за сега от нас. Сядаме всички на маса да похапваме вкусно от това страхотно тосканско лятно ястие. Надявам се да ни е харесало нашето предложение. Ако е така, не забравяйте да харесате, да споделите и да коментирате нашето видео, защото така помагате на мен и на канала ни. Всъщност той е само мой канал ли или вече нови твой канал, доста често се появяваш.
Благодаря, че бяхте с нас. За нас беше удоволствие. Ще оставя линк към играта на Nestle. Nestle има игра за малките деца, настолна игра. Може да я разгледате. Има и за оцветяване. Надявам се да ви бъде интересно. Целуваме ви. Чао за сега от нас. Очаквайте ни скоро. Искам и аз тази игра.